Благодаря, господин председател, господин комисар, колеги. Естествено е да има дебати, когато става дума за основополагащи и незаобиколими европейски ценности, като сигурност и човешки права, и когато крехката граница между тях се пропуква. Колкото и парадоксално да звучи, в различните позиции тази вечер имаше нещо общо. И това е загрижеността. Европейската комисия поиска информация от българските власти, за да се убеди дали правомерно се използват специалните разузнавателни средства. Либерали и социалисти, евродепутати поискахме дебат поради загриженост за законността. Изразихме своето мнение, за да уверим гражданите, които са ни изпратили тук, че в тяхно име ще бдим за възможни посегателства над правата им. Загриженост за лошите практики и увереност в преодоляването им пролича и в изказванията на колегите от Европейската народна партия. Надявам се, че тази обединяваща ни роля ще провокира скорошни процеси на нормализиране и демократично функциониране. Благодаря.